construyendo tras. Ако монтио, И така, здравейте хора, това е следващия епизод на Житие Сан Андреас. Сигурно се чуете защо в момента сме в яка черна тунингована кола и CJ изглежда по този начин, прилича на педерас. Общо взето, ще ме е тъпо да ви кажа, че миналия клип ви казах, че има още около 5 клипа в този град. Еми не, това е последния клип в този град. Още в този клип ще отидем в Лос Сантос. Ако се чуете сега какво ще правим. Сега тук има, където трябва да го изведем на срещата. И Лузи зад кадър ми се обади да ми каже, че трябва да си взема, вече да я изведа на срещата, за да я взема кейкартата, нали? Нали, все пак не напразно изпълняхме 5 мисии в казиното на Нова Добър, че да ограбим ето това казино. Супер. И сега чиваме. Нарочно пипнах, барнах CJ да изглежда по-як, нали, да я изкефя. Ще закарам на едно тайно място и ще правим любов. Така че да, запътваме се към нейната къща в момента. Да, това е последния клип в този град, пак да кажа. Сега рисковано ли е да скоча от тук? Ай, бас. Супер. Та. Не! Така. Изкарчих се много за моите нови дрехи. Малко прилича си Джейна и Бой, ама тази руса коса, която му сложих, просто превръща го в Slim Shady просто. Черният Slim Shady, нали? И е на една крака смет приятелката ни да е тука. В такъв случай... Айде, дебеланке. Hey, Carl. Ще изям конската му цунка. Искаш да ядем ли? Веднага, моето момиче. Качвай се в багажника. Каква музика предпочиташ? Не, казах. Няма да слушаме музика. Аз ще канко ще правим. Това място изглежда, че и харесва. Хайде да похапнем в такъв случай тук. На романтична вечеря. Чакайте да паркирам колата. Айде. С кой си говориш, бе, шизофреник? Айде влизай в магазина. Аз съм първи. Ое! Хареса ли ти? Не ти хареса. Не искаш да се целуваме? Не ти хареса храната, която ти дадох от Burger King Burger Shot? Ти си най-претенциозната курва на света. Качвай се. Ще те закарам вкъщи. Качи се просто. В спортната ми скъпа луксозна кола. Така. Не ти хареса. Искаш да ми кажеш, че не ти хареса бъргър? Така, моето момиче. Това харесва ли ти? Така. Да се усамотим малко. Ела тук. Как се казваш ти? Yes, не ти хареса бъргър шота, мога ли да те целуна поне? Или да ти подаря вибратор? Искаш ли го? Hey! Какво хей, бе? Какво хей, бе? Кой звъни, бе? Ало, да. Hello? What is the hold up with that security pass, CJ? Да. Man, it been a slight setback. Well, what kind of setback? Well, more of an unfortunate accident. It's Millie. She dead. What the fuck? How? When?
Тя не си изяде храната и ме замери с прънк. Тя ме замери с прънк. Вижте, сега не излезе мисия на мапа. Това е доларче, което е в къщата й. И трябва просто да я вземем кей картата. Така. Имахме хубави преживявания с това момиче. Аз дори не знаех името, но все тая. Та, да. Това не знам за какво го правя, обичам да го правя. Господин полицай, прегазихте ме с вашият мотор. Мога ли да ви го взема сега, да ви го конфискувам? Благодаря ви. Предварително. Горкичкият. Сега ще вземем картата, която ни дава достъп до казиното, че сме като работник един вид. И ще го ограбим. Толкова ли е трудно? Вау, вижте си в маркет. Тук се едно съм в самп. Кацин, ау. Това е яка къща. Яки играчки. Тя вече има даже едно от моите джилда. Джилда. Погледнете го. Като няма мъж, си играеш много ясно, патка рошава. Защо така не си хареса храната? Претенциозна червата. Така. Сега. Тази мисъл, която е на жълтото драконче там долу в мапа, е на казиното, в което просто ще тръгваме от този град. Затова просто няма да я отварям сега поне. Та, да. Поне преоблякох си Джей, смених му прическата. Трябваше да се подстрижи човека. Ето, наслаждавайте се на този град още малко. Защото в края на този клип няма да сме в този град отново. И вече са минали почти 10 минути, се занимавам с тъпата пръчка. Добре. Защо ме гони полицията? Аз съм от вашите, бе. What? Не, това не трябваше да става. Как се включваш това е? Дед прави пи уил уил уил. H, G. А ето го бе. Като се държа става се едно... истински полицай под приключение. Сега ще сейвна. Да стане ден. И... очаквах това обаждане. Hello. Буквално, ще си видим след минута. И CJ. И ние отиваме там. Добре бе, това е нашето казино, пък ние една игра не изиграхме в него. Аре, малко да подсъкаме бе. Госпожо, как се играе това? Взимам 36, защото е най-високата цена в казиното в Грутопия. Бе. 36. Ако се падне 0, печелиш. Нали? Нали в Грутопия така работи? Black 33. Искам да спечеля. Сгуби $100. Ей така, ей така се прави. Thank you, sir. Have a nice day. Мога ли тук да играя? Тук мога ли да играя? Тук. Play blackjack. 100 000. Only regulars at this table, sir. Трябва ми скилз да игра на blackjack. Колко искаш? $100. Blackjack. Окей, няма да купя. Place your bet, sir. Как се играе blackjack? 16. Е, спечелих.
Сега си... Да. Те мек съм на загуба с само 62 долара. Или 60 няколко. Ей! Ти си мой работник, уе! Ти си мой работник, уе! Breaking the bank. От Калигулас. Окей. We all good? Yeah, we're good. All right, see you at the back door. What's wrong? Чисти дрехи, CJ. Някакво костюмче. Carl, can you hear me okay? Loud and clear. Yes. Okay, we're en route in the armored truck. Той Grand Theft Auto малко. Малко да покрадем коли. Enter the Mafia Casino. Well, shit, отиваме там. Ей, звездичка, ей! Роял казино, насякъде казина. Дори ние държим едно. О, не, оп, да не си босна. О, боже мой. Will blow your cover. Трябва да си държа нормално явно. You have 4 minutes to get the team inside. What? Защо 4 минути? Hey, I'm cool. Are you sure? You sound kind of edgy to me. I'm cool. Чакай. Okay, okay. Now make your way to the staff door. Това не го очаквах. Well, shit. Чай сега, дали... Не, няма да рискувам да върна на сейфа, че не съм сигурен дали сейва въобще. Банши. Стой бе. Стой. Така, искам тая кола. Тая кола май не съм я карал или може би един път съм я карал. Погледнете. По-скоро чуйте. Що ми се затвориш вратата, бе, мизерник? Ух, чупих и бронята. Рън нига. Бре. Котка. Май съм сигурен, че ми трябва хелт за тази мисия. Бре, че рекордър ми не е върху хелта ми отново. War Dragons Casino. Има само два дракона на постера. Това не е постера, ама... Аз виждам два дракона, не четири. Change my mind. Окей, това го гледахме вече. Carl, can you hear me? Да. Loud and clear. Okay, we're en route in the armored truck. Okay, I'm gonna get a move on. Сега какво имахме 4 минути да стигнем там, обаче ей тука. Ей тука, пичуи, имаше една бронежилетка, която за фри няма да я откажа. Леле, вижте колко стюпчи сме пипнали, парнали, след тая. Явно мисля, че в казиното не трябва... Ааа, нямаме такива очила, бе! Нямаме такива очила. Еба, сякото. Те, яри да не губя повече време. Тая мисля да мога изпълня под 10 минути. Макар, че това е обират, който го чакали му толкова време се тая. Още една такава кола. Яко. Пак ще мина от тука. И пак ще фейл на мисията, сигурно. Не, няма този път. Те коли са много бавни, бе. Виж, че това е макс спида. Уел. Така. Имаме 4 минути. This is it. Hey, I'm cool. О, не, защо ще чуваме стреля, нямам никаква представа. I'm cool, okay? Okay. Now make your way to the staff door. Тя ще мина и тука. Да привличам най-много внимание. Моля да даш да искаме една игра. Аре. Нищо. Ицъках една игра. Ой, това казино е много богаташко. Може ли една бира? Аре! Дей, бе, те на клиентите не си ли дават, на работниците не си ли дават фри бири, дей.
Така, тук трябва да дойдем. Здравей, господин Перас. Ain't seen you around here before. You new? Yeah, не, не съм. Standing there for Jerry, he's ill. Who's Jerry? Shut up. What? I think I got Jerry's call. Това не работи така, Иро. Няма как да ни пуснат. Оп. Тука трябва да дойда. Здравей, господин нещастник. Alright, I'm in the generator room. Okay, the ventilation grills are on the back wall. Throw the gas down one of these. You got it. Wow, сега трябва да хвърля газ вътре в дупката. Вау, готово. Те пичу, не ги ли снима някой да ги гледа, бе? Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card. А, тя се е казвала Мили. Окей, се тая. Моля да вляза в дупката. Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocol. А, аз имам време. Не, не е добре да. Here goes nothing. Wow. Сега не ме стрелят. I can't see Jack. Сега ще ме стрелят, нали? О, чай, че нищо не виждам, бе. Така, мале, сега не ме стрелят. Enter. Head down to the service bay. А, жилетка. А, аз имам. Имам минута и 40. Това не е хубаво. Това не е хубаво. По-бързо. Защото тук не мога спринт това, мое. Окей, we've got the power down, which means the gate's unlocked. But now you're going to have to raise it yourself. You need... Ah, something big to lift the door. Окей. Разбрах, сванах, че трябва с мотокаро да дигнем... да дигнем това, там, вратата. Ще ги кача, брат, директно на мотокаро. Ще ги извикам да попеят Тони Стораро. Хайде! Чакай, не! Не го хванах. Вау, това е як детайл. Щеш да я колко това работеше и наистина. В смисъл, извън мисията. Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close. Okay, team. Лузи ли е тук, бе? Лузи е сляп, той толкова ще трябва да се стреля, ще умре, бе. Е, сега пак ще удари стената. Лузи. Айде пак, Лузи се удари стената. Good idea. Everybody, follow him. Теп ли да следваме? А, не, хим. Айде, сега ще се стреляме. Айде, лати мил, аз съм Рамбо, е. Айде. Накът нищо ще ви убия. Бляс! Какво се ускарват? Ооо! Чакай, бе. Бляс! Знаеш какво ще се консана с SMG? Да ставим къя мейн вън. Няма идея да стреляш. Те дори не са оцелили, бе. Що имам фул жилетка? Аре, долу. Ичи. Follow the team. По-скоро тима трябва да следва мен. Нас съм танка, който ги водя. Който трепи пичуете. Лузи, добре ли си, бе, Лузи? Лузи? А те пичу и дед ги убихме, чай да махна чулата, че тук може да е свет вече. Вау. Тя мисля много мраза, че е толкова зелена. Pick up the... Не... Е, това е по-добре от газ. Чай сега какво? Генератори ни. Тука ли? Лузи, ти си идиот. Фак ми, аз дори не трябваше тук да го... Аз дори не трябваше тук да го хвърля, мастер. Е, неща сме. Вие не бяхте на мапа, обаче. Ще е хубаво. Тя ще ги бомбандирам. Айде. Обаче аз сложих и бомба на Лузи и на пичовите долу.
Молете се всички в момента да не умрем. Ох, било е кътсин. Супер, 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 супер. Представете си това да не беше кътсин и да го бях активирал без да стане кътсин и щеш да умре и Лузи. Нали, супер. Как си, Лузи? Everybody take cover! Oh shit! Where do I go? Where do I go? Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! CSGO! И 1.6. А, жилетка! Не отказвам! Супер! Мерси! Вааа! Колко пари, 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 пари! Те пък са си го направили, все едно чакат някой да ги ограби, бе, маняк. Както си наредили чанчите с пари. Още ли, бе? Колко сте ви, бе? Хайде долу. Дали има електричество вече? Те ще ви убия в тъмното. Джони Синс в тъмното. Ай, чакай, бе, тази помпа не била много добра, бе. Ама имам само 5 куршума. Ама то ще го изде. Хо-хо. Шит, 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 шит. Окей, окей, окей. Напред, джендъри. Вижте какво е. Окей, чип, just how we practice. 2x2. Scratch that. Everybody follow Carl. Да, всеки искам да следваме. Stay cool now. Back off. Бам! Всеки трябва да следва мен, бе, човек. За какво следвам аз някой? Аз съм по-добър от всички. Чакай сам, тук е някой. Махай се, бе, Лузи, виж го колко е ретард. Спри, бе, Лузи, ще отрепя тук. Чакай, ти умря ли? Вау, това беше мъртъв май. Зад вининга, зад вининга! Пляс, пляс, пляс. Окей, ти не мога ги убия, тъй. Аз съм хорей, ще ви убия с глокчето. Никни. Никни. Ей, мотори! Иван! Зиро! Няма да те убия, брат, споко. I've unloaded the police bikes. Everybody in! You two! Change into your police uniforms! Какво те са направили в момента като полицай? Уоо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 о
от китайци станаха полицаи. В смисъл, NPC-тата. Okay, CJ, you're on your own now. Time to show these motherfuckers. Ой, видяхте нещата. Anything that help, man? Oh, what happened? Па някой видя ли го? Ah, come on, man, talk to me. Now head through the casino to the elevators on the far side. Take the elevator all the way to the roof. Аз съм си мучак обаче отново. Поне има ток. Поне има току. You want to get shut up, huh? Fuck. Жилетка, не отказвам. Макар че то... Да, още малко моеха да ме побият. Няма ли си джей батка, ще се справи. Тук влиза ли са? Нее. Тей, аз съм синхронизирал видеото, но в края на клипа ще го синхронизирам демек в Лос-Антос, ха-ха. Бляс! О, ти си с пистолет ли, бе? Аз пък знаеш ли с кво съм? Аз съм с нож. Тука сега. То да не стана, бе. То май долу стана. Все тая. Поне има дупка от нож от мен, от CJ. Ще е хубаво да спра да се легава. Излизахме на покрива, нали те? Бая на височко отидохме. Ле-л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 е
Shit, то хеликоптер е ужасен. Не, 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 не. Не! Фак, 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 фак. Две звезди. Ама аз май не трябваш да ги трепя. Уоу. Парашут. Съжалявам, чува.
Трябва да отида там. Добре. Не! Абсурд да падна там. Няма да падна там. Мале, как се прецаках. Няма, мале, как се прецаках. Дори не успях да падна там. Escape to the safe house. Добре, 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 добре. Султан, Султан, моля те, стой, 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 стой. Елвис, моля те, дай си Султана. Елвис, дай си Султана. Шит! Бягай, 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 бягай. Не, фак! Купрето! Добре, не мога ли да си прибори съм колата? Фак, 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 фак. Много мраз да бягам от полиция. Това, той хеликоптер само ме спотлайтва. Спри, бе, нема свиците, бе. Не ме осветявай, е по-правилно. Така, няма полиция, избягваме, бягаме, бягаме, бягай, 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 ще те хвана. Къде е пенспрея? Мале, аз го подминах. Забрави, просто учивам там, просто учивам там. Шит, че ми се запали колата, ако са босна. Сега включвам уменията като професионален шофьор. Стига, бе, кой е този хеликоптер, дед ми свечите? Мале, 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 мале. Той не трябва да ме стреля. Ако ми хитне, ще ми се запали колата, ще стане мазало. Това не се чупи. Супер. Но тука моля да мина. Не, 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 не. Кика, аз къде трябва да отивам? Аз да не трябва да отивам до старото лично. Да. Да. Ама този хеликоптер... Вижте го е. Все едно съм вокалист на някоя банда. Снигърс. Ай, та тъпа стена. Забърви, забърви, забърви. Така, още малко. Поне няма гонят патрул, защото аз съм по-професионален шофьор от тях. Гони ме една звезда вече. Супер. Тук, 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 тук. Бягай! Бягай, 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 бягай. Аха. Не, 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 не. Добре. Добре. Zero, will you hide? I didn't mean to tell Berkeley. It just kind of came out. It's all. Фейк полицай. Уу, punch in the face. Защо го ударил, бе? CJ, calm down. You better take me home, CJ. Да те закарам вкъщи. Окей. Мале, помислиш, крашна играта. 100 000! Бате, за едно казино 100 000 е много малко да получиш. Кроптер униформ. Ааа. Окей. Okay. Имаме сега униформа на Джони Синс. Сега някой ни звъни. Ау. Да. You two-bit backstabbing piece of eggplant shit. Salvatore. Nice to hear from you too. You're dead. Your friends are dead. Your family. Какво, Salvatore? Това не е ли шефа на казиното, бе? And your children and your grandchildren. Well, been nice talking to you, but I got some money that needs spending on some stupid trash. So if you excuse me. You're dead. Dead. Salvatore умира в G4. Съжалявам, истината това. Така, дай да седна малко за... Не за друго, заради хелт. Сега да отидем да кажем чао на града. Аз съм го направил като голям циган и си джейн. Ако Sweet Malia, Sweet Rider... Щях да кажа Sweet Rider Big Smoke, ако ме видят, ма те... Окей. Okay. Ако ме видят... Ако ме види Switch, си кай, what the fuck. Don't hate the little man. Сега какво търсим си вокалист за групата, леко? Някакво все едно. Thank you. Thank you. Do you know how much balls it takes to stand down here and sing a song like that? Какво е то гном, е? I'm sorry. We're Goblin. Just looking for something with a little more mass appeal. What could have more mass appeal than a song like small but perfectly formed? Women want me. Men want to be like me. Asshole. То, но пич. Ще колко е малък. Файде дете в играта, нали така? Или е просто някакво джудже? На 30.
You know what? I'm getting bored here. I'm trying to do business, not audition midgets. People of reduced stature, you mean? Yeah, yeah, I said that. All I know is when are we gonna get some real talent in here? I heard that. Mad Dog. CJ. Mad Dog. Clean, dude. That's good news, man. Hey, what's cracking? You ready to take it to the stage again? Easy, CJ. Come on, man. One step at a time, you know? I'm almost ready, But what? I want to go home now, CJ. That's cool, man. I'll take you. Where's home? My mansion, baby. Yeah, I heard about that place. Drugs, sex, all that shit. Yeah, you know it. Yeah, yeah, I've been there. I've seen it on TV. Yeah. Nice crib. Я так, вот така хвалим Mad Dog по книзу Шмузгу, грабихме заради OG Lock. Wait for sweet. Get things moving. Get out this midget gang. But CJ, come on, man. What? I saved your life, man. My mansion ain't big enough. Това беше даже миналия епизод, по-миналия епизод. Alright, man. My mansion's been seized. IRS? What? Nah, not exactly. Who? Nobody. Who, man? Кой булива имението е? Alright, Big Papa. Big Papa? The drug dealer. The drug dealer? What? Man, you gave your multi-million dollar mansion to a motherfucking pusher? You know, CJ, these things happen. I was powerless. You fucking degenerate. Имаш толкова пари, пък задаваш на някакъв drug dealer, бъд. How much blood can one guy snort? It's not my fault, CJ. Man, I should have let you jump. Come with me, all of you. We all going home. Айде, CJ, иска да си ходи от дома. Да, затова ви говорих. Сега се отивам, се връщаме се в Лос Сантос. We all go home. Айде пак гангстери. Гангстери има тук, гангстери има там. Искам така ми да звъни и моят телефон на живо. Смисъл в истинския живот. Hello? Hey, what's up, Carl? Hey, Kendall, what's up? Nothing, just thought I'd wish you luck. We're gonna drive back to San Fierro first. What? Just wanna check things out there before we hook up with you guys in Los Santos. Chill в San Fierro. All right, cool. You be careful. I'll be fine. I got Caesar and Mad Dog to keep me safe. Okay. You be careful. Oh, I will. I'll see you in Los Santos. Лошото куче, брат. Me and you gonna go in to clear the place out. Good idea, the element of surprise. So the rest of the crew can move in peace. Връщаме се в Vinewood, което рече Лос Сантос. Yes! Толкова ми липсваше, брат. Ама същото време знам, че целя се в 40-ти епизод, мисля да е края, да е последният епизод на играта. Съмнявам се дали ще е по-рано, но ще го направя да е 40-ти, просто. Яко число е. We're back in Los Santos. Уф, бах ти якото. Вау, first person, брат. Скивни го. Това е между другото добър first person, защото не са го сложили всъщност в играта ми и трябва да е мод. Аз съм е превърчавал с first person мод, играта става. Yes, най-накрая на българска земя. О, обаче трябва да спусна парашута. Знаеш какво друго? Дали ще падна там? Те пичуви са бяха по-нависоко от мен. Виж на тома, виждам топките как висят. На оня там пък шака му. А, аз ще се приземя някак. Леле, Лос Сантос. Тук още снимах, като имахше супер лоу квалити по проекцията. Не че сега е добро, но е по-добро. И тая мъжлетка, която просто съм се набелязвал да падна точно върху нея. Това ме учиха в училище за самолети. Юпи! Чай, трябва да се скрия, сега трябва краучна веднага. Крауч. Не, CJ. Не! Хо. Липсваше ми да трепя гангстери. Айде, пичове, айде!
Kolik še dojde, čošč? Are. Shit. Headshot искам да ви бия, бе. Че, колко ще дойти, бе? Писти ви гангстери, бе. Вижте ги, бе, те си спамват съкъп някакви. Чакай, ще ма застреля този от мене. Ние сме по-голям генг, ние сме генг от китайци. Сега ще ги ръшкам CSMG-то, няма много кола права. Тън-тън-тън-тън, мале колко изтрепах. Това го видях. Това ще го слоудауна, просто това го видях. Как се показа и със скрин. Оле, слушай ми, изи и. Мале, толкова носталджия. Айде, бе. Не, не мога пипнато, бе. Ай, това не е ли приятелката ни Денис от Корея град? Холми, внимай, бе. Ей, да не убим приятелката ни, бе. Чай, мача. Чай, ако не е приятел, какво прави тука, бе? Ей. О, шит, нямам... Чакай, някаква жилетка тук, нещо. Трябва има, бе, човек. Не, бе, трябва има, бе. Изи и. Да се надявам, че ще намеря жилетка някъде, тук е тъй. Ето. Чисто е, супер. Отзад ли, бе, цигани? Не, бе, ще ми убият куче. Мале, имам 3000, е така SMG. Почти. Мангали тука. Още мангос. Мале, ушите ми гърмят. Тая М-ка ми бърка в душата. Ох. Не. Така. Чисто е май. Тук има някакви видеоигри. Ти не умря ли, бе? Тъпа гадже. Тъпо гадже. Днеска убих две приятелки. Мале, тук е бойно поле. Ей, сега ще го взема. Ой, стреля ти, бе. Маняци тук има чула за научно виждане. Яд. Епилепсия малко. Спрети да стреля ти, бе. Нупс. Супер, така. Но там. Той не умира, скрипнате. Да го целя точно в главата и да не взима демидж, това е извиняем, а това е скрипт. Пъх. Е, не го целих. Знаех си. Аз като видях какъв е сам, ето. Малко съм и пиян в същото време. Аре. Пъщаме се в гангстерските територии. Ей, не го оцелах. Оцелих. Лол. Айде. Опа, колко сте... Няма да бият цивилни. Ко става пекан негър? Ищи, майко. Не го убих.
бега. Big Papa left the mansion. Мале, какво яко имение, че... Това... В една мисия в 6-ти епизод на Лоджи влизахме тук. Феникс. Да, това не е официален катсин, това е просто... Да, вижте го. Направено само. Катсин се е пак, ама друг вид. Такъв все едно самп е правено. Е, по-скоро мата. Или направи си Do Your Own Mission. Нали знаете модът? Където му изправиш катсини и като цяло мисия да си измисляш. Добре, за кой не даваха тази смота на розова кола, човек? Нищо против розовото, ама лад, защо? Макар че много яко дрифти, ама тъпо кара самата, самия хендлинг е малко тъп. Добре бе, брат. Добре, дайте драйв байна просто и се свършва. В Лос-Анто сме, тук са мои води. Бре. По-внимателно. You have taken back Mad Dog's mansion. Тъй са прави, брат. В смисъл. No shit. Yes. Так, паня, али радио? What? Има. Е, имаме сейф хаус. Имаме сейф хаус в Mad Dog имението. Това е супер. Викам се, че сега ще ходим чак до гроув. Нека цяло, хора. Казах ви, че той епизод ще свърши тук. Леле, Лос-Сантос. Ще направя тъмнел някъде. Ей така, някак си. Не знам, ще видя. Да, надявам се да ви е харесал тъпия клип, макар че не. Ей, тук ще ме тъмнел. Ето е яко, а? Yes, окей. До следващия път, хора. И осъзнавам как не синхронизирах клипа.